7 и 6. Романтика, романтика и най-добрата българска музика. Окулут – природен продукт на Барола. Пази очите от слънчевите лъчи и при работа с компютър. Избирате музиката вие чрез СМС. Послание до кратък номер 1819 за стойност от 2,40 лв. Като първо изписвайте кода романтика. Вие избирате музиката и на телефон 975 38 27. Не съзнавай с нея никога. Не ти разказвам, нека да не зная. При мен се дойде, падне ли нощта. Обичай ме, аз трудно не знам.